Здравейте, аз съм Вичо Прот и сега с Нитер ще играем PvP с Кит Крипър. Ето китовете. Да. Опа. Здравейте! Да. Ето го Кит Крипър. Ела ти дам Кит Крипър. Давай. И 5 лега. Само 5? Да. И без репайрал. И аз само чакай да ме отпусна. Искам да ми види. Какво? Не спира на пауза и чакай само. Добре, може да ми цепи леко, да. И добре, идваш ли? Така, идвам. Нямам сумка. Чакай сега малко време. Почваме! Чакай малко време. Дай ми още една че. Не, почваме си. Аре. Виж го как ме бута мършичката. Да, не лагва. На мен също не лагва, но... Да, брат, на мен знаеш как ме цепи. Да, бахтин, честно, това не е. Много ясно, че съм горда, че ме убие. Не се знае, на мен знаеш как ме цепи. Защото аз съм бог на това. Не малко не бог. Макар че играта на сервер, не е така. Важното е серверът там, в момента е свърх смисъл. Колко лега си схъби? Колко лега си схъби? 2. Аз още само един. Да. Аз спестявам много легове. Сега ще изям още един. Да, че там гледате сама. Брат, какво да направя? На мен ми цепи. Че на мене ми цепи. На мене малко. Ама аз снимам хостван сървър. Кой искаш все пак? Забравих. Вижте, бе. Ари, бе. Добре, съжалявам за лага. Но мисля... Да, брат, аз едва съм мърдам. Имам 2 лега. Аз пък 3. И да, ми свършиха бутушките. То много ясно, че ще ме свършат. И много е хубавото, че го водя по легове. Умри! Имаш един лек. Да позная. Давай някакви полушенки, само леги. Да, полушенки. Да, една лек. Ще ме тури. Ти имаш ли легове? Имам един. Да, и аз един. Ама... По-напред с неговите от мен, бих стигнал бих не с него. Ами куда направя спестявам? Сега ще си изядеш последния лек. Да. Не. Или ще такива просто. Не. О, да, съм без две работи. Той искам да нарядя, че ти създаде двата кръста. Я съм без две работи. Да, вече. Ти, здраво ти. Цепи ми! Това ще бъде. Чудо. Ти биш. О, Кюрого, да ни повярваш! Добре, не се радвам тук, защото дай нещо. И да, аз ще се радвам тук, но просто съм добър при пита, много ми цепише. Все пак от сервер снимам клип, също искам да кажа, бях честен почтенен, нито използвах репайрал.
нито бяхме с точно 5 лена, видяхте всичко, аз му дадох 5. И да, добре, това беше много добро PvP. И... Има хората по-добър в джампинг. Да, много добър в кавички. Добре, това беше от мен, просто не беше ни и чао.